Добър ден, уважаеми жители на Мезек, скъпи приятели! Радвам се, че съм тук, макар че това е посещение извънредно, беше извън програмата и не се брои. Разбираме се, че ще дойда специално след изборите и не заради избори, просто защото искам да ви гостувам, да си говорим и за фолклор, да си говорим и за селото, и за улиците, и за всичко това, което ви вълнува, защото от тук нататък аз така виждам своята роля, своята задача да мога да помагам на селата, на по-малките общини. Големите има кой да ги оправя. Радвам се, че мога да дам от мое име, от името на АБВ, рамо, както се казва, да дам своята подкрепа на нашия кандидат тук, Манол Янчев, за кандидат на кмет на Мезек. Разбира се, знае се, АБВ подкрепя и кандидатурата на Георги Манолов за общината. Все силни имена, все ярки имена, все имена на хора, които могат да правят нещата. Аз съм сигурен, че тук Манол ще спечели вашето доверие, защото той е млад, енергичен, кадърен и би могъл да управлява селото с наша подкрепа добре и той ще бъде по-добрият кмет. Убеден съм в това. От себе си мога да кажа това, че наистина може да виждате в мое лице гарант за това нещата да се случват тук в вашето село, в общината като цяло. Всичко това, което е в дневния ред на хората от общината и от селото, ще бъде и нашия дневен ред, казано малко банално, защото искаме да бъдем полезни на хората, на всички вас, като се започне от големите неща и се свърши с най-дребните, защото трябва да се разбере, че държавата не се състои само от София, Пловдив, Варна и няколко други големи градове. Държавата са всички населени места и държавата започва от граничните райони, какъвто без съмнение е вашия район, който се нуждае от специални грижи, защото тук наистина има богати природни дадености и нещата могат да бъдат много по-добри, отколкото до сега. Бих искал да пожелая на всички вас много здраве и късмет, а на Манол като кандидат кмет много успехи още на 25 октомври. Благодаря.